С тържествен форум в първа аудитория на Медицинския университет Варна бе отбелязана 135 годишнината от създаването на Варненското медицинско дружество. На 10 декември 1883 година със създаването на Варненското медицинско дружество се поставя началото на организацията на професионалния и научен живот на медицинските дейци на територията на град Варна. В тази просветена лекарска общност, по-рано от другите интелектуални сфери в княжество България, се поражда потребността, осъзнатата необходимост от научно осмислене на практиката, от споделяне на опит в научни публикации и сдружаване в научни медицински дружества. С преклонение към делото на първите варненски лекари, преди една година екип от Медицински университет Варна се посвети на изследователска и творческа дейност по създаването на книга и документален филм за приносите на Варненското медицинско дружество, които бяха представени по време на събитието. Публиката има привилегията да се запознае с авторите, а някои дори успяха да вземат автограф от доцент Георги Маринов, доцент Невяна Фещиева и доцент Димитър Ставрев. През 1901 година Варненското медицинско дружество се влива в Българския лекарски съюз, чиято активна дейност продължава и в наши дни. По повод честването, ректорът на Медицински университет Варна връчи награди на преките наследници, председателите на Варненската колегия на Българския лекарски съюз. Професор Димитър Ненов, доцент Борис Корновски, доктор Магда Василева и професор Радослав Радев. Всички присъстваме на нещо уникално. Присъстваме на това как историята отново ни връща в лоното на истинската медицина, в лоното на колегиалното отношение между лекари. И като председател на Българския лекарски съюз, регионална колегия Варна, искам да припомня това старо правило, което всички знаем. Няма бъдеще този, който е забравил историята си. Искам да благодаря на Медицинския университет Варна, чието член съм, на ректора, на колектива, който работи неуморно, за да създаде тази наистина уникална история. За това, че запазиха това, което е градено във Варна, така че да можем всички ние да го предаваме по-нататък. Моля ви да не забравяте първия член от устава на Варненското медицинско дружество, че това е място, където ще продължи обучението в научната и практическата дейност на лекарите в региона. За усилията в съхраняване на историческата памет и предаване на професионалните ценности за следващите поколения, председателят на Варненската редколегия на Българския лекарски съюз награди професор Красимир Иванов, ректор на Медицинския университет Варна, доцент Георги Маринов и доцент Невяна Фещиева. По време на тържеството професор Иванов получи и отличие от Българския червен кръст.